Иване! Няма да те направи какво. Аз ще покрепя. Шефе, Имаш Сандърс! 25 секунди, 25 идвам, секунди началник, остават. идвам. Направо идва из куфарите, както гледам. Не, идвам. Есплюс. Бързо, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Фак! Окей, дано да не обърнем внимание, Дано да не обърнем внимание. Тихо бе, не се смейте. Бе, аз кьорав ли съм, бе? Човек? Нямам думи, пичове, нямам думи направо. Тихо сега, никой да не повтига темата. Оф. Добър ден! Закъсня, Чалинга, закъсня. Добре, стегнали сме ти куфарите. Не! Айде, взимай направо неговия червения, моя дет съм ти го взел за потребните работа. Шефе, моля ти се! Какво ми се молиш, аз да съм ти църква. Проявете милост, сър Краймор, поне веднъж срещу мене. Закъснях 20 секунди. Какво значи милост? 1 минута и 27 е. Простете ми, този път си признавам вината. Сандърс не ме пускаше твърде много време и се наложи да го неутрализирам. Днес е деня, Чалинга, днес е деня. Днес ще бъдеш ущастливен. Да! Не си готов. Ясени си на гъза по-добре. Добре. Сядам си на гъза. Така. Настани си. Най-накрая! Да те гледам в очите, че Най-накрая. Колко време чакам този момент. Така. Моля те, свали си ръката неуважително. Извинете. Плюс това в Германия такъв поздрав ме затвор за него. Да. Имате право, шефе. Така. Чуди се къде да ти го съобщи просто. Добре. Няма проблем. Така. Причината те викнеме е много проста. И същевременно много сложна. Сещаш се защо си тук и си на горещия стол. Мисля, че да. Имаш подсказката вече, че е добра новина. За какво бихме могли да те викнем? Сега, не искам да звуча като някой егоист, наистина, но мисля, че последния един месец не съм правил пакости. Без да мислиш какво си правил, какво да си правил. Въпросът беше друг. Аз друг въпрос ти зададох. Мисля, Човек че... само. Добре. Не, слушам, изцяло те слушам. Такова се само стреса тетява. Сигурен съм, че сте ме викнали, за да ме повишите, нали? Не бе, Чалинга, не стави смешни и седи на задника. Много ясно, че не е за това, ама че тъпотия. Много се изфърли. Сядай. Чапа толкова вече. Добре, айде, толкова. друга Човек, опция, давай. За какво му Роби нещо друго, добра, което може Колко да те направи по-щастлив. Колко бе, човек? Да. Айде. Приели сте ме в палета, нали? Какво Да се нагласим да ти покажем. Седни си на газабе. Извинете. Каква светлина чакаше от край мори за какво? Очаквам зелена светлина, за да влезне в най-красивият отдел на света. Ти си вече в него, Чалинга, защо говориш глупости? Бихте пуснал да си пял и смени втори път.
Какво? Какво? Спиди ли? И не ти кажеш, искаш да си в най-красивия отдел и аз директно те прекъсвам и седи на газа, че вече си в най-красивия отдел, така или иначе. Няма как да е това. Да, може би сте прав. Имах предвид, че е време. Нека, искаш да му съобща новината, Краймор? Да. Добре, ти му я съобщи. Айде, ти му я съобщи. Добре. Очевидно. Имаш зелена светлина от Краймор. За това да останеш в LSPD и да не идваш в PBSO. Браво. Какво пак си направил, бе, човек? Не влизаш в PBSO. Много добре знаеш, че Рис трябва да такова и Краймор зелена светлина ти даде. Рис трябва да е съгласен. Също. Виж го, остана без думи. Човинга честито, не знам за какво му ти пляскат на честито. Да. Остава в LSPD. Честито, бе. Продължава длъжността си там. Виж го, Добре. унемя. Много ви Не бях. благодаря, колеги. За тази чест. Направо нямам думи. Направо нямам думи. Не бе, Сериозно ли това беше? Човин, седи ли си, седи, той е път вече сериозно. Май там беше, да, сега какво ще е. Така ли? Добре. Добре, вече сме сериозни, така че всъщност имаш от мен да се преместиш в кафяви отдел. Да станеш изцяло кафяв. Да. Yes! Yes! Чакай, малко, това нали не знаеш, че означава, Рис трябва да се че... съгласи, да. Чакай малко сега, чакай малко. Тига крещя. Краймор, аз искам в LSPD. Това е приказка. Това е човек, който иска да се издига. Това Не. Как бе? е Палето! против. Палето! Але, Добре, заварили очета. Ей, Ма Човинга не Така се прибързвай, нали радвам. сещаш, че Рис трябва да даде съглас за това нещо. Аз и Колта нямам Стига, бе. думата за това нещо. Ти го по буската му. май сте стига, бе. Това е истината. Момент, Рис обажда му се. решава кой влиза и кой не. Обажда му се. Стойте. Как ще му се обаш, като не е насмяна и не Има социални мрежи, колега, един момент. И аз... Къде си, Кириле? Къде си? Инстаграм. ще му звънеш по военния ли, бе? Да. Не, Ами, ще има звъни да ми, му казват. Чакайте, колеги, звъни ми. Звъни ми, Майкъл. Колега. Майкъл. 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 Даваш ли разрешение да влеза в палето, колега? Даваш ли разрешение? Тук са колегите. Краймор. Ето ги Краймор. Ето ги всичките. Колата тук. Не мога. Дадоха разрешение. Дадоха зелена светлина, Майкъл. Чакай малко, чакай. Не дей, не затваряй телефона, Майкъл. Не дей ме! Не дей, моля ти се, дай възможност. Кажи дай или не, бе? Не. Какви играчи? Ние сме колеги! Май! Абе, чува се в играта, бе! Майко! Как върви разговора? Разговора не мина добре. Много благодаря, че ми предоставяте така възможност да влезе в дела на палето, наистина. Ама свали си ръката, бе. Идвам да ви целуна вашата ръка, дайте.
Не, благодаря. Какъв е този мод? Мале. Не си много мой тип, благодаря. ама сме издали се. Мерси, шефе. Много благодаря, началник. Много благодаря. Мале, сърце не ми дава да ти кажа, че е 9-то майска шега, ама нищо. Айде, стига.